Кай. Запуск крещане на знамената. Мирно! Виждали полета и Балкани, дочули много тайни игри, какви чудесни песни са събрани и колко много приказки добри. Довиждане, море с пясък златен, внезапно поглътило всеки звън, остават своите вълни крилати, за нас нитки грейнали на сън. След мина тишина и спокойствие, днес отново бие училищния звънец, за да върне в класните стаи веселата глъчка и смях. Колко нови трепети и вълнения пак очакват нас, учениците. Някои прекрачват прага на училището за първи път, а други след няколко месеца, в края на годината, ще го напуснат, за да поемат със свидетелство в ръка по житейския си път. Независимо от напрежението, трудностите и усилията, всички ние запазваме скъпи спомени за училището, където преминава най-хубавата част от живота на човека. И днес, на първия ден от новата учебна година, да споделят с нас вълнението, са дошли скъпи гости, кметове, общински съветници, общественици и родители.
беше кратка, слънчева като тетрадка, която за следвия ден записваше с нещо озарен. Професионалната си лятна Аня изпя Авликата в хербария, последният листец шмола, болна да брави и кола. Септември ни посреща в тая есен, протегнал план към теб и мен. Училището нека влезе с песен, започва първия учебен ден. Септември бие своята камбанка на бели равнини и на скали. Отвори от днес, врати като читанка, Септември казваме добре дошли. Тържествен за всички нас ден, по право и традиция, слово за откриване на новата учебна година, се поднесе директора на училището, госпожа Румяна Желева. Драги колеги, скъпи ученици, мили деца, лятната ваканция е вече спомен. Спомен, свързан с весели игри, с спортни игри и много забавления. Хубава, лъчева година. Но прекрасното слънчево лято бързо и неусетно измина. И есента отново е време за ново начало. Днес, по изключение, се поставяме на 17 септември. И това е прекрасно съвпадение, защото днес е един от най-светлите християнски празници. Празникът на вярата, надеждата, любовта и мъдростта. Дано това съвпадение от календара ни донесе само прекрасни неща за нас и за вашите деца, скъпи родители. Днес е съвсем обяснимо, че всички ние сме в приподвигнато настроение. Изпитваме гордост и задоволство, че отново сме в нашето родно, красиво училище. За всеки български дом изпращането на детето на училище е своего рода един от най-вълнуващите семейни празници. Така е било винаги, така е днес, надявам се, че и дълги години така ще бъде. Българинът дава мило и драго да се изучи своето дете. И този факт е предпоставка за национална гордост. Всички осъзнаваме, че всяко начало винаги е трудно. Винаги е изпълнено с много неизвестности, въпросителни, с предстоящи проблеми. Но за всички нас те не са нищо друго, освен една предпоставка за предизвикателства. Предизвикателствата на необятния свят на науката. И ние трябва и съм убедена, че отново ще се справим с тях. Жаждата за придобиване на знания и умения, за получаване на образование е традиционна за българина. Безспорен е авторитет на нашето българско училище като институция за изграждане на собствен облик на нашата българска народност. Скъпи учители, уважаеми колеги, предстои ни отново тежък, отговорен труд с много проблеми, с доста голям брой промени в нашата образователна система. Но аз вярвам, че ние отново от
отговорно и съзнание ще дадем всичко от себе си и ще се справим и ще работим за нашите деца, за нашите скъпи ученици, за да могат те да излязат от нашето училище като учени ученици, завършващи определени етапи и степени на образование. И винаги да се гордеем с тях, когато те отиват в средните и във висшите училища. Поне до този момент винаги е било така. Скъпи първолаци, мили красиви дечица, честита учебна година. Добре дошли в нашето училище, в основно училище Христо Ботев, село Попово. Обяснимо е, че днес вие сте най-развълнувани, най-притеснени. За първи път ви прекрачвате официално прага на нашето училище. Този ден, надявам се, вие никога няма да забравите. Днес на вашата класна стая ще ви въведат госпожа Сименова и госпожа Златева, вашата възпитателка. Те също са много развълнувани и много притеснени. И ние ги разбираме. Аз ви съветвам да ги слушате, да бъдете много внимателни, да слушате в техните напътствия, в техните съвети. Защото те ще ви научат на писмо, ще ви направят грамотни, ще ви научат да пишете и да смятате, да ви възпитавате като добри хора. Бъдете много, много послушни. Ние всички ви се радваме и всички ви приветстваме с добре дошли в нашето голямо училище. А на вас, скъпи родители на първолаци, ви пожелавам да сте живи и здрави, много търпение, бъдете много добри приятели и помощници на своите дечица. Винаги им съдействайте, помагайте и бъдете непрекъснати гости в нашето училище. Това ще бъде полезно и за нас, и най-вече за вас и вашите малки ученици. Още веднъж пожелавам на всички една мирна, спокойна и успешна нова 2012-2013 учебна година. На добър път, мили първолаци, на добър път на всички ученици. Днес цялата ни родина, училищните сборове се изпълват с радостни и щастливи усмихнати лица. По годишна традиция, този ден е празник за всяко българско семейство. Родителите, бабите и дядовците правят мъдри слова към малките адвокатчета, как да се учат и как да се държат в училище. Обобщени тези съвети съставляват ценностната система на българина по отношение образование на своите деца. Някои от най-популярните поучения са подготвили учениците Симеон и Ивайло. Въпреки архаичния език, те носят голям емоционален заряд и многолетна мъдрост. Учитель учен чряд вещо се излъгва. Каквото правиш, мисли все за светлината. Учението е украшение на всяко човека. Търпение и сполука са неразлучни другари. Скъпи учители, които ни водите по пътя на знанието, правите го по-лесен и успешен. В този ден искаме да ви пожелаем много здраве, сили и търпение, съпровождайки ни по трудния път на знанието. Взаимното обич и уважение ще се ни добър и желан пътник в това пътуване. От майчините скути, щом сляно, и вземе длани нежни и добри. Света незнайно ми показа и много тайни ми откри. Аз помня твоята усмивка и блясъка на сините очи.
Аз помня колко бях щастлива, когато милваше ме ти. Сърцето си мечти и огън и много обич бе събрал. Как искам като теб да бъда силна и добра. Мързелът е ръжда за разумът, които нищо не желаят, от нищо нищът да знаят. Всяка грешка си има и управата. Нарушението само по себе си е зло, а в същото време е майка на много други злини. Когато за пръв път страхливо класната стая надникнах, той ласкав си ме покани, че в същия миг се обикнах. Когато след ръчните пръсти се мъчех да пишат мастило, изведена кротко над мене, се вдъхваше вяра и сила. От тебе разбрах, че щом учиш, урокът е винаги лесен, че винаги трябва да бъда с другарите искрен и честен. Научи ме ти да обичам от ранните детски години, горите, полята и всичко, което наричам родина. Аз много неща ще забравя, но теб ще забравя ли? Няма. Сърцето е твоето име, но името пазя на мама. Най-щастливи между нас са бъдещите първокласници. С трепетно вълнение те очакват първата си класна стая, първия урок на своята първа учителка, която ще им подари светлината на знанието. Училищно звънче, щом зазвучи гласът ти, слепкам като първолаче. Слънцето разтворило очи, от тротуарите към тебе крачи. Вървя и ми се струва в този час, сред стаята ни чинове триледни, самото слънце мълко между нас, като прилежен ученик ще седне. Аз съм българ, се обичам, нашите планини са жени, българето се наричам, първа радост за мене. Аз съм българ, си свободно, в край свободен аз живея, всичко българско и родно, любя, тата и милея. Аз съм българ, че и расна, в дни велики, сладно време, син съм на земя прекрасна, син съм на юнашко време. Първото звънче удари, първи път събрани в клас, колко вечни другари, колко радост в този час. На редици подреди нашият учител мил, тук и той преди години малък ученик е бил. Срядо крупнил в петя, като ставко благи строк, и до тето да усетя, почна първият урок. Отина ти Бога,
татко Лилначето, тича за кълпачето, дядото и той да си вози някакъв, двете бели яща, гони внука свой, пустито лилията, мама му филията, Марич мамалак, баба вика, бил съм нико не е пилото, ще мия в глад. А пък плавлачето, а пък юначето, вика гняв голям, как нима не ме виждате, колко много ме обиждате, мога също сам. Колко ясно стоне сега, колко много грижи мама сега, от часовни става, време се следя, мирно на чита си трябва да седя, вися бълкичка на глас, не разказвам аз, внимавам тях, виж колко ясно стоне сега. Ето пора, ученици вече, радостна е коза, мама не сме реч, време е на бъди цялата година, да четеш да пишеш мирничко начина, да не се задяваш другите десетства, ще ти давам всяка сутрин книгица. Всичкото добре те показва мама, но една не плаши, тук бита голяма, аз ще ставам рано сутрин да отивам, като беже към се си поспивам. Стара будурик, трябва да навия, щом като се съмна, рано да забие, да ми закъснеят всички да ми гледат и да ми се смеят. Татко рано стана да се труди, мама ме целува и ме буди, и ми гледа грейнала звездичка, и ми вика днес си ученичка. Чантата с пъстрото букварче, моето ново истинско другарче. Взема ми в ръка карантили, тръгвам към училището мило. Баба каза, колко си мъничка, а аз възвърнах днес съм ученичка. Много съм послушна, много съм добричка, много грижи имам, аз съм ученичка. Първите уроци виждат ми се тежки, как да ги науча без да правя грешки. Четенето лесно, писането лесно, но тази задача иде ми да плача. О, кога ми става толкова голяма, знае всичко, както знае мама. Запял своята песен, звънчето завън, здравей, златна есен, здравей, първи клас. Вчера си голяма, че песен чивен, сега съм на мама добър ученик. Така е чудесно на ден да седиш и друг при песни в час да летиш. Добрия учител с топли очи и мила в очите, очи. Ех, утре ни аз не училищ не. Здравей, първокласник, звънчето звъни. Прощавай, Зайо дълго, и ти прощавай, Мечо. С вас, приятели, добри, години минахме с игри, и не е една ръчичка груба, ужухът му задно се скува, и бачка сме така добри, както в предишните игри. Този първокласник, то не е сега, колко много грижи имам аз сега. По часовник ставам, времето следя, миналата си трябва да седя. Пиша букви и чета на клас и разказвам ясно и внимавам в час. Много грижи имам аз сега, да си първокласник, то не е сега. Четенце хубаво, пиленце любаво. Четенце хубаво, пиленце любаво. Къде по книжница тази малка книжчица? Отивам бабичко, макар и слабичко, книга да се уча, ръка да получа. Аз брояно 5, бабко ми показа своя първи клас. Буквичките каза, тук се учих аз. Виждам светла стая, ще да ръгачет, колко се не знае, аз вия рупет. Букви знаят, мога да чета, нещо ми разказват всичко на света. Как на моя татко пише писаните, и един се радва мама от сърце. Всички букви знаят, мога да чета, има разпорядък свето,
Това е на Митка. Филип!